Today, I'm going to sing a duet song with Cristiana. Много обичам дуети и се надявам, че Стивън ще бъде достатъчно сериозен, за да работим заедно. Oh, boy. She's a very nice person. But at the point she was... she likes being alone, quiet. Но имам чувство понякога, че не му се работи някакси. Oh, boy. На мен лично, дуета, който най-много ми е харесал, който съм виждал на тази сцена и съм слушал, това е дуета между Жана Бергендорф и Любо. Вярвам, че дуета, който ще направят Кристиана и Стиви, ще надмине това, което за мен до сега е било най-доброто. Стискайте ми палци за първия ни дует в X-Factor. Стивън Ачикор и Кристиана Луизо. Просто днес са невероятни. Гласувайте за Кристиана на номер 17731 и за Стивън на 17730. Сега и коментарите на журито. Криско. Ами, какво ви кажа? Един наистина прекрасен и много красив финал на днешния концерт от двама вокални титани. Аз лично ви благодаря много за това изпълнение. Бяхте невероятни. Много ви благодаря.
хармония, равнопоставеност между двамата изпълнители, индивидуалност в същия момент, голяма радост за ушите и за очите. Благодаря ви. Благодарим. Таня. Стиви, ти скочи по-високо от всичко, което си правил до момента в този дует. От сега нататък ще се държиш за Кристияна. Ще седиш от Hold On to Кристияна. Да. Тя явно те държи изкъсо и работиш доста. Прекрасно изпълнение. Прекрасно изпълнение и наистина великолепен финал на тази вечершния концерт. Браво! Мали имаше една страхотна усмивка през цялото изпълнение. Вижте какво, праисторическият човек Майкъл Джексън е направил страшна песен просто. Знаете ли, аз ги помолих за едно нещо тях двамата, защото те ясно имат гласове, страхотни са, могат да изпеят такава песен по най-добрия начин. Има едно клипче, не си спомням от коя година е, то от една рекламна кампания на една безалкохолна напитка, в която Майкъл Джексън пее тази песен в дует с Майкъл Джексън, когато е бил малък. И е направено страхотно. Той пее със себе си. И трябва да ти кажа, че когато го гледаш това клипче, емоцията е такава, че тръгват ти сълзи от очите. Аз им го пуснах да изгледа това клипче след репетицията вчера, когато имахме, и ги помолих само едно. Почувствайте емоцията, защото в тая песен има емоция, която казва всичко. И с гласовете, които те имат, ако успеят да предадат и емоцията на сцената, просто ще спечелят. За мен тази вечер това беше дуета на дуетите. Благодаря ви много, бяхте страхотни. Хриси, ти винаги си изпитваш нещата. Притесняваш ли се тая вечер, понеже за първи път ще работите с Стивън заедно? Не зависят само от теб нещата. Че не зависят нещата само от теб и той може да го удари на импровизации, защото той по някой път знаем, че го прави. Не се притеснявах чак толкова, защото знам, че Стив много добре работи и му имам доверие и е професионалист. Стиви, how was it to work with Кристиана? It's very easy, you know, if you know how to sing and you can sing with other people who actually know music. So to me, I have no problem. It was just very easy for us to go along with the song. Разбира се и се харесват с две думи. It was wonderful, thank you. Thank you. Много добре. Благодаря. А има неща, които не се превеждат, а се усещат със сърцето. Да. Маги. Браво. Ай, плюс само чете ги тия езици. Много се не види. Гласувайте за Кристияна на 17731 и за Стивън на 17730. Thank you. Thank you. Много добре. Благодаря.